На 5 юли ще отида да гласувам, защото приемам гласуването като един вид граждански дълг, гражданска отговорност, която всеки един от нас трябва да използва, да упражнява и да изпълнява, тъй като цялата ни система се базира на това, на гражданите да използват своето право на глас. Ако искаме после да говорим за някакви права или да претендираме към политиците да бъдат коректни като политици, трябва първо ние да изпълняваме това, което се очаква от нас. Трябва първо ние да сме отговорни, преди да искаме другите да са отговорни. Това е нещото, което ме подтиква да гласувам на 5 юли. За да мотивирам моите познати, цяла седмица ще им изпращам SMS-и и се надявам по този начин да отидат и да гласуват тези от тях, които не са си решили все още, тъй като по-голямата част от познатите им ще ходят да гласуват. Но все още има някои, които не са убедени. Се надявам по този начин да успея да ги убедя, че в нашето общество трябва да се гласува. Трябва да упражняваме правото си на вод, тъй като имаме право на вод. Успех на всички на 5 юли!